след репортаж на TVN, пътна полиция се самосезира. Добър вечер, това са новините на TVN, аз съм Ина Виденова, ето какво ще видите още. Проект «Родители в заетост» предлага на 2000 семейства опцията «Детегледач за период от 18 месеца». Взломна кражба в заведение в Русе или как да изчезнеш за 13 секунди с 400 лева. Два акта са съставени на нарушители по закона за отпадъците. Шофьорът, който блъсна млад мъж на пешеходна пътека в Русе и след това избяга, е установен от полицията. TVN стана неволен свидетел на инцидента, а екипът не успя да запише регистрационния номер на автомобила. На 25 октомври, около 12 часа на обяд, в град Русе, на улица Студентска, пред училището за европейски езици, екипът на TVN стана неволен свидетел на пътен инцидент, при който лек автомобил блъсна пресичащ пешеходец. Водачът на превозното средство продължи по пътя си. Органите на пътна полиция в Русе са предприели необходимите действия по установяване на фактите и обстоятелствата около пътния инцидент и водачът на лекия автомобил е установен. Установени са също така и телесните повреди на пострадалия, както и че лекият автомобил е с русенска регистрация. Той е управляван от С.Х. на 44 години и при заобикаляне на спряло пред пешеходната пътека превозно средство не е пропуснал пресичащ отляво надясно по пътеката пешеходец с инициали П.Ц. на 20 години и го е блъснал. Пешеходецът е леко ранен. Като причина за пътното транспортно произшествие, пътните полицаи посочват отнемане предимството на пешеходец на маркирана пешеходна пътека. Поредна авария остави русенския жилищен комплекс Здравец Север без топла вода и парно. Топлофикация Русе няма информация колко е сериозна аварията и кога ще бъде възстановена услугата. След повече от месец без топла вода в най-горещите летни дни, от вчера един от най-големите квартали в Русе отново е без топла вода и парно отопление. Топла вода нямаме вчера от сутринта и продължава да няма. Парно същото вчера нямаме, но той ремонт, който го правиха един месец на топлата вода, смятам, че би следвал всичко да бъде в ред. При положение, че цели август месец профилактика се провежда, нали, ние очаквахме, че вече в началото на отоплителния сезон такива проблеми няма да има. Как да разчитаме на топлофикация при положение, че сме редовни платци, а качеството е нула. Сега през 2-3 дена ту водата ще спре, ту парното ще спре. Нямам представа, а цените са драстично. Значи имам чувството, че колкото по-висока е цената, толкова по-е лоша качеството на услугата. От топлофикация няма уведомление. На дежурния телефон казват, че е станала голяма авария, но не уточняват къде и колко време хората ще стоят на студено. Внезапно спести на всичко, целият апартамент, ние сме края. Еми това е положението. Не сме получили абсолютно никакво известие. Няма никакво известие, никой нищо не е казал. От ръководството на топлофикация Русе заявиха, че нямат информация колко сериозен е проблемът, тъй като в момента се опитват да установят. Не ни информираха и къде е аварията, но камерата на TVN засне мястото, където малко по-късно машини започнаха да копаят. Топлофикация Русе е сред енергийните предприятия, които се проверяват от Министерство на енергетиката. Проверките са за готовността за осигуряване на студен резерв и спазване на изискванията. Проверките на Министерството на енергетиката стартираха от Марица Исток 1 и ТЕЦ Марица Исток 2 и ще продължат до 10 ноември. По време на проверката енергийният министър Теменушка Петкова констатира, че и двете централи разполагат с необходимите запаси от въглища и ще могат да произвеждат продължително и надежно електроенергия. И в двата обекта складовите наличности на въглища надхвърлят с около 100 000 тона нормативното задължение. Министър Петкова подчерта, че са предприети всички необходими мерки, така че предприятията, включени в заповедта за осигуряване на студен резерв, да реагират при аварийни ситуации. Топлофикация Русе също е сред енергийните предприятия, които Министерството на енергетиката проверява.
Родители в заетост е проект, който ще даде възможност на 2000 семейства да получат безплатно детегледач за период от 18 месеца. Заявилите желание да се възползват от услугата в Русенска област са 54 семейства. Кандидатите пък за детегледачи са 62. Всички родители на деца до 5 годишна възраст, които искат да се върнат на работа или да започнат такава, могат да подадат заявление по образец в бюрата по труда в страната или онлайн. Приоритетно обаче ще се разглеждат заявленията на родителите на деца с увреждания, самотните родители и многодетните семейства. Важно условие също е родителят да докаже, че е направил постъпление да запише детето си в ясла или детска градина, но то не е било класирано. Ето какво е мнението на русенци за програмата. Добра е програмата, но честно казано аз предпочитам моите деца да ходят на градина. Защо? За да могат да контактуват с други деца, да учат и да се развиват. Иначе вкъщи седейки с една жена, не мисля, че е най-добрия вариант за тях. Трудно мисля, че ще бъде много полезно за някои майки, които искат да се върнат на работа и в същото време детето не е прието на ясла и нямат възможност да платят на частна детегледачка, за да извършва тази услуга. Тая програма, да ви кажа, действително може би ще облекчи родителя до известна степен, понеже се дава възможност да се върнем на работа съответно. Има хора, които нямат кой да им помогне. Наистина добрия вариант е точно тази програма. Благодарение на програмата, много баби ще имат възможността да се грижат за внуците си срещу заплащане, тъй като изборът за детегледач е на родителите. Контрола при изпълнението на проекта «Родители в заетост» ще осъществяват отделите за крила на детето. Детегледачът пък ще подписва трудов договор за 8-часов работен ден с Агенцията по заетостта и ще получава месечно възнаграждение в размер на минималната работна заплата. Договорът ще е с 6-месечен изпитателен срок, през който родителите имат право да го прекратят, ако не са доволни от грижите за детето си. И на тема околна среда. Експерти на РИОСВ Русе съставиха актове на две лица за установяване на административно нарушение на Закона за управление на отпадъците. Нарушителите са извършвали дейности и са излезли от употреба моторни превозни средства на терени в селата Новград и Караманово, област Русе. Нередностите са констатирани в края на миналата седмица след контролни проверки на място по жалба на гражданин. На терените е установено значително струпване на излезли от употреба автомобили. Лицата не са представили разрешителни за съхранение на отпадъците и са получили предписания в срок да почистят терените и да приведат дейността си в съответствие с изискванията на закона. А според него, автоморгите следва да притежават разрешително работни листи за класификация на отпадъците, образувани от дейността, и отчетни книги. Площадките за дейности с излезли от употреба моторни превозни средства също трябва да отговарят на изискванията, да са с непромокаема повърхност и да имат съоръжения за улавяне на дъждовни води и масла. Междувременно, лидерът на БСП Корнелия Нинова посети генерал Тошево, за да се срещне с протестиращите срещу добива на газ в Добруджанския град. През следващата седмица се очаква те да бъдат изслушани и от управляващите. Жителите на община генерал Тошево очакват чрез местния референдум гласът им против добива на газ в Добруджа да бъде чут. Днес в центъра на Добруджанския град те се срещнаха с лидера на БСП Корнелия Нинова. Следващата седмица се очаква тук да дойдат министрите на околната среда и на енергетиката. Така че имаме с кого да си говорим, имаме си доводите, които да кажем. Това, което към момента знаеме, от всичко това, което се коментира по всички медии, от решенията, които от коментарите в министерството, че хората, които ще дойдат тук, не са подготвени. Просто ще ги помолим да се подготвят и тогава да дойдат да разговарят с нас, защото това, което четем, е смехотворно за такъв ранг на управление. Корнелия Нинова призова всички да участват в референдума и да гласуват против инвестиционното намерение за добив на газ. Тук сме, за да подкрепим референдума и ние, политиците, да се съобразим с него. Подкрепете тази идея и ни научете и покажете на нас, политиците, как се прави това, защото тук сте хора от различни политически партии, но сме заедно.
Тя заяви, че БСП ще стане инициатор в парламента на обща декларация. Това, което поех като ангажимент, защото виждам каква е волята на хората тук и вярвам, че референдумът ще бъде успешен, да станем инициатори в парламента на една обща декларация, на едно наистина национално съгласие с другите парламентарни групи. Ще разговаряме с ръководството им и да излезем с една обща позиция за запазването на Добруджа. Припомняме, че местният референдум против добива на газ ще се състои на 17 декември. Дни преди това се очаква окончателното решение на екоинспекцията във Варна по оценката за въздействие на инвестиционните намерения върху околната среда. Връщаме се отново в Русе. Взлом на кражба в заведение в русенския квартал Родина. Неизвестен извършител е проникнал в обекта и в рамките на 13 секунди е успял да вземе 400 лева от оборота и да избяга. Въпреки наличието на камери и СОД, извършителят на престъплението не е заловен. Охранителната фирма е реагирала веднага на получения сигнал, но за съжаление твърде късно, за да залови нарушителя, който явно е бил добре запознат, както с обстановката в заведението, така и с времето за реакция на частната охранителна фирма. По неофициална информация, случаите на разбити търговски обекти в квартала зачестяват. Един от търговските обекти в района е бил разбит 4 пъти в рамките на една година. Собственикът на заведението не пожела нито да застане пред камерата ни, нито да заснемем ресторанта му, но сподели, че подозира кой е извършил престъплението. Взломната кражба се разследва във второ районно управление. От днес започва акция «Телефонни измамници». По данни на Министерство на вътрешните работи, само за последните два месеца алоапашите са прибрали над 800 000 лева. Жертвите са предимно възрастни хора. Най-много регистрирани измами има в София. Следват Пловдив, Варна, Разград и Сливен. Все по-често русенци също стават жертви на телефонни измами. 73-годишна жена е сигнализирала в полицията, че е предала сумата от 3700 лева на престъпниците, които я подмамили по познатата схема да съдейства на полицията при залавяне на измамници. Извършителите са я потърсили по телефона и са се представили като полицаи, предупредили я, че може да стане жертва на телефонна измама, а после разиграли сюжета с обаждане на жена, представяща се за нейна дъщеря, която има нужда от пари за операция. И към международните новини от деня. Мъртви тюлени изплуваха по бреговете на Байкал, а в Брюксел Карлес Пучдемон се обяви за президент в изгнание. Следват подробностите, събрани в хроника. Властите в Русия разследват смъртта на 141 тюлена, които изплуваха по бреговете на най-дълбокото езеро в света – Байкал. Предполага се, че причината е болест. Лабораторните проби не са показали какво би могло да убие животните. Общият брой на байкалските тюлени нерпа се оценява на около 130 000. Езерото съдържа 20% от световната сладка вода и е дом на 1500 вида растения и животни, които не съществуват никъде другаде по света. Испанската прокуратура поиска европейска заповед за ареста на каталунския лидер в изгнание Карлес Пучдемон и още 4 негови министри, които не се явиха на разпит. Обвиненията към каталунските политици са за подбуждане на бунт и злоупотреба с публични средства, като зад тези престъпления стои борбата за независимост на Каталуния, която испанските власти смятат за противоконституционна. Мадрид предприе действия за отнемане на автономията на региона. До размирици не се стигна, а каталунският премиер Карлес Пучдемон избяга заедно с още министри в Белгия. Оттам той се обяви за президент в изгнание и каза, че ще се бори за независимостта от разстояние. Един човек загина, а още двама бяха ранени при стрелба в Чикаго, съобщи BBC. Маскиран мъж е влязъл в кафене, където е открил безразборна стрелба. При инцидента е прострелян 28-годишен мъж, който е починал на място. Още двама души, сред които и 12-годишно момче, са настанени в болница. Според представители на властта на града в Северния щат Илинойс, състоянието на пациентите е стабилно. Причината за престъплението е провалена сделка с наркотици между убиеца и неговата жертва, се казва още в съобщението. 200 камери за видеонаблюдение следят за реда в града, каза директорът на дирекция «Сигурност и управление при кризи» в община Русе Спасимир Димитров пред камерата на ТВН. Това обаче не спира нарушителите на обществения ред да извършват своите вандалски прояви.
Всяка втора пейка в парка на младежта е повредена или обрисувана. Нови детски площадки, графити на паметници на културата също не остават незасегнати. Най-вече в малките часове на денонощието, под въздействието на алкохол или на други вещества, младежи, казвам младежи, това са младежи порядъка на 15, 17 до 20 годишни, които извършват тия прояви, от което страда цялото общество. Охранителите на специализирано звено КОРС и видеокамерите, поставени на различни точки в града, не са достатъчни, за да се противодейства на вандалските прояви, смята Димитров. Може би не трябва да има такава търпимост или когато един човек, гражданин, види, че се извършва такава вандалска проява, моментално трябва да се обади на телефон 112, за да може сигнала своевременно да пристигне при органите на МВР, за да може извършителят да бъде заловен по време на изпълнението на деянието. Промяна в законодателството, изразяваща се в прилагане на мярката «Обществено полезен труд», би оказала позитивно влияние върху проблема, убеден е Димитров. Глобата е вариант, но не винаги се постига желаният резултат. С санкцията ние се стремим да не натоварваме общинския бюджет, да не е някаква символична санкция от порядъка на 10-20 лева. Ако е направил вреда за 300 лева, ще плати 300 лева. Обществено полезният труд, като една по-директно въздействие върху хора, които са извършили някакви хулигански прояви, е нещо, което наистина ще бъде по-работещо. Регионалната здравна инспекция в Добрич наложи строги правила при издаването на извинителни бележки на учениците. Една от промените е въвеждането на специален журнал за всеки личен лекар, в който да се вписват издадените медицински документи. Освен журнала, джипитата трябва да издават медицински бележки по специален образец, които да съдържат подпис и печат на лекаря. И това, което е новото, това е така наречения УИН на личния лекар, т.е. нашия универсален идентификационен номер, който всеки от нас има. Така че няма как вече да се спекулира с тези бележки, защото те си правят печатчета, фалшивички, напечатват си едни бележчици и се появяват в училищата. Към бележката вече трябва да има издаден амбулаторен лист от осъществен преглед. И съответно тази бележка не може да бъде издадена по-късно от 3 дена от началото на неговото отсъствие. От РЗИ вече са започнали проверки. Хората точно от РЗИ имахме проверка, точно това проверяваха, дали имаме такива журнали, дали се вписват всички атрибути, които трябва да бъдат вписани. Дали има амбулаторен лист в нашия компютър, който да отговаря на вписания амбулаторен номер в този журнал. Медиците смятат, че по този начин ще се спре злоупотребата с извинителните бележки, ще се хване контингента, който не посещава училище и ще намалее чувствително безпричинното отсъствие от часове. Поглед и към старата столица. Паметна плоча по повод 170-та годишнина от рождението на бележития търновски възрожденец Димитър Хаджи Павли Иванов беше открита във Велико Търново. Събитието бе съпроводено и с представенето на изложба «Читалище надежда и великите народни събрания». По време на тържеството в читалището беше открита и изложбата «Читалище надежда и великите народни събрания». Експозицията е подготвена съвместно с Регионалния исторически музей, а целта е да припомни за провеждането на всички велики народни събрания, най-важното от които е третото. Тук са показани три от седемте велики народни събрания, които се провеждат в България от освобождението до наши дни. Особено важно е третото велико народно събрание, което се провежда в новооткрития театрален салон. Това е първият читалищен театрален салон не само в нашия град, но изобщо в България и един от първите читалищни салони на Балканите. Димитър Хаджи Павли Иванов е родом от старата столица и е наследник на два големи търновски рода. Идеята бе по някакъв начин да покажем какво е представлявал за онова историческо време, как един 22 годишен млад човек, търновец, е успял да със своите сили, знания и умения и свои съмисленици да изгради едно такова читалище, което става средище на българския дух. В знак на признателност към основателя на читалището, представители на общината и граждани поднесоха цветя на новооткритата паметна плоча на видния възрожденец.
Около 300 пчелари от цялата страна излязоха на протест пред Министерството на земеделието и храните. Недоволството им е срещу цялостната политика на правителството спрямо сектора. От Пчеларския съвет във Велико Търново определиха успеха на протеста като минимален. След протеста от Министерството на земеделието са обещали, че ще направят анализ и ще потърсят възможности за осигуряване на финансов ресурс за отпускане на държавната помощ de minimis. Тези, които са вече втора година и не са сертифицирани, тази година не получиха подпомагане. Това е резултат от разминаване с нормативната база между регламентите на Европейския съюз и нашите наредби, наредба номер 1 и наредба номер 4 на Министерството на земеделието. За потребителите биологичният мед е по-добрият избор, но за произвеждането му пчеларите преминават през огромни трудности, част от които е и липсата на субсидия. Пчеларите, които се занимават с биопроизводство, са изключени от стимулиране през тази година и Министерството на земеделието няма и намерение да направи нещо повече. Тодор Найденов обясни, че средният добив от пчелно семейство намалява, защото се увеличава смъртността. За да ги възстановят, пчеларите харчат много средства и труд, а това не се признава от администрацията. Биопчеларите пък не са получавали субсидии вече 17 месеца. Тези проблеми ще бъдат обсъдени по време на среща между Земеделското министерство и бранша. Куп отличия спечелиха русенски щангисти на втория кръг на държавното отборно първенство по вдигане на тежести в Пловдив. Две шампионски купи заслужиха състезателите на ТСК Русе. Учениците от спортно училище майор Атанас Озунов пък грабнаха три отборни титли, които за съжаление обаче отпътуваха за Сливен. Причината е нежеланието на Българска федерация да регистрира клуба на техния треньор Златан Ванев. Тежкоатлетически спортен клуб Русе спечели първите места при кадетките до 17 години и кадетите до 15 години. Към тях възпитаниците на Кръстина и Радослав Атанасови прибавиха още 4 отличия. Две купи за второ място спечелиха при момичетата и кадетите до 17 години, а трето място заеха кадетките до 15 години и момчетата. Юношите останаха 6-ти в отборната надпревара. Асен Асенов пък се класира първи в категория до 56 кг при мъжете. В основата на доброто представяне в отборното състезание бяха добрите лични резултати на младите русенски спортисти. Първи в своите категории станаха Мирена Панева, Валя Ахмет и Виктория Станева при момичетата, Стилияна Маринова и Ивета Иванова при кадетките до 17 години. Първите места при кадетите в същата възраст заеха Ангел Русев и Кристиян Йорданов. При юношите Стилиян Гроздев завърши втори в категория до 69 кг. На същото състезание 16 щангисти на треньора от Русенското спортно училище Златан Ванев спечелиха отборните титли при кадетките до 15 години, кадетите до 17 години и при юношите до 20 години. В отделните категории първите места заеха Милица Иванова, Красимир Павлов, Роберт Димов и Румян Пеловски. Здравко Пеловски и Петър Георгиев се класираха втори. В изхвърлянето Симеон Ванев също завърши на втора позиция. Куриозното в случая е, че русенските състезатели, 14 от които са ученици в именитото спортно училище, печелят медали не за родния си град, а за Сливен. Причината, както вече TVN показа в репортаж, е, че клубът на трикратния световен и четирикратният европейски шампион няма лиценз от родната федерация. Необходимите документи са подадени в централата повече от половин година, но отговор не е получен. И докато Българска федерация по вдигане на тежести мълчи, медалите на младите русенци ще отиват в посока Сливен. Така се разделяме. Повече новини вижте на сайта ни TVN.bg. От мен Ина Виденова, приятна вечер. Останете с програмата на TVN.